Ние сме семейство Колеви от България, но в момента живеем в Чикаго. И през септември бяхме тук с децата да празнуваме тяхните рождени дни. Влюбихме се в това място и решихме да си купиме малък апартамент, да идваме по-често, защото ни харесва природата, джунглата, слънцето, водата, всичко, храната. Хората тук са прекрасни. И решихме да си купим малка част от Мексико и да идваме по-често. Така срещнахме Даниела и тя ни помогна в процеса да избереме мястото, апартамента, после ни помогна да намерим адвокати и целият процес беше много лесен, много приятен, беше забавно даже. Сега вече приключихме, имахме клозинг, прехвърлихме при нотариус нашия апартамент и сега се наслаждаваме на мястото, на плажа и на всичко. Избрахме това място, специално този комплекс, защото има всичките удобства, има басейн, на покрива на всичките сгради има басейни, има джим, има малък басейн, който прилича на сеноте. В самото студио има много удобства, малка кухня, леглото е прекрасно, банята, има джакузито на терасата, има прекрасна гледка на цялата зеленина в двора и е на много удобно място. Когато излезеш от сградата, има много ресторанти, аптека, близо има голям магазин, много удобно място. Нали, решихме, защото много ни харесва мястото, да си купиме за нас, да идваме по-често и разбира се, може би в бъдеще да използваме това като място за други хора да го рентват и да се наслаждават на природата. Така че мисля, че това е good investment. Да, и аз мисля. Пуснем, да кажем, Airbnb. Да. И горещо препоръчвам това място, защото е прекрасно. Това е като рай, с хубавата природа, прекрасните хора тук и специално Даниела, която ни помогна, която е голям професионалист. И все още ни помага. И все още ни помага, не само да закупиме това студио, но и след това с идеи, места, където може да посетиме. Тя е моята първа приятелка тук и наистина е прекрасно да общуваш с нея.